Намери място, в което можеш да бъдеш необезпокоявана. Седни удобно или легни. Затвори очи. Поеми дълбоко въздух и бавно издишай. Остави тежестта на тялото да се отпусне. Представи си, че се намираш в пространство, което е само за теб. То може да е стая, природа, светлина, каквото изникне естествено и каквото е добре за теб в този момент. Това е място, в което си в пълна безопасност. Тук никой не те оценява, не те притиска, не те критикува. Тук си достатъчна такава, каквато си. А сега поеми отново въздух и с издишването усети как напрежението напуска раменете ти и цялото ти тяло. И сега пред теб се появява една версия на теб самата. По-спокойна, по-уверена, по-мъдра. Това е твоят вътрешен партньор. Тази част от теб, която те обича безусловно. Погледни я. Виж как те гледа. Нежно, приемащо, разбиращо. Тя знае всичко за теб. Всички страхове, всички надежди, всички болки и рани. И въпреки това остава там за теб. Това е твоята вътрешна близост. Представи си, че тази твоя вътрешна версия протяга ръце и те прегръща. Топла, уютна, подкрепяща прегръдка. Не бърза. Просто те държи. Усети топлината. Усети как по гръдната кост се разлива усещане за мекота. Усети как дишането ти се успокоява. Ти и ти самата. Два ритъма, които се превръщат в един. Вдишай и издишай. С всяко издишване ти позволяваш на болката да се стопи. Сега тази вътрешна част ти прошепва тихо. С
С теб съм. Няма да те оставя. Ти вече не си сама. Мога да те държа. Мога да те успокоя. Можеш да разчиташ на мен. Дай си момент да усетиш тези думи като топлина, която се събира в центъра на гърдите ти. И сега отново повтори мислено следните изречения бавно. Аз съм моята сигурност. Аз съм моята опора. Аз съм моята близост. Аз съм достатъчна. Любовта към мен започва от мен. И още веднъж. Аз съм моята сигурност. Аз съм моята опора. Аз съм моята близост. Аз съм достатъчна. Любовта към мен започва от мен. А сега постави длан на гърдите си и усети топлината на собствената си ръка. Това е твоята първа истинска близост. Твоето тяло. Твоят дъх. Твоето присъствие. Поеми още един бавен, дълбок въздух. Издишвайки, благодари на себе си за тази среща. Когато си готова, отвори очи.